Ауч! Дядо Коледа съществува! Представи си лицето на детето си, когато види дядо Коледа, че говори лично на него. Споменава името му, неговите постижения, дори малките тайни, които само вие знаете. А накрая му дава специално предизвикателство. Колко магична ще бъде тази Коледа! Тази година можеш да подариш нещо, което нито един магазин не предлага. Персонализирано видеопослание от самия дядо Коледа и специален коледен подарък, който ще събере цялото семейство. Без излишен стрес, без много приготовление. Просто чиста магия. Знам какво е. Всяка година се чудиш какво да подариш. Всяка година се чудиш как да направиш Коледата по-специална. И все по-трудно става да изненадаш детето си. Играчките се забравят, а подаръците са краткотрайни. А магията сякаш я няма. Но сега имаш възможност да промениш това. Да подариш изживяване, което детето ти ще помни цял живот. Да създадеш спомен, който ще обединява цялото семейство. Още колко коледи ще пропускаш тази възможност? Здравейте! Аз съм Вероника Лазицкая, управител на партия агенция Ешко Бешко. От 10 години помагам на родители да създават незабравими моменти за своите деца. Миналата година стартирах проект персонализирано послание от дядо Коледа. И въпреки, че беше новост, над 495 родители ни се довериха. Тази година го направихме още по-уникално. По-реалистичен глас. Здравейте, Ева и Тяна! Послушни ли сте? По-красиви фонове и нова специална изненада. Предизвикателство от самия дядо Коледа. Какво е това? В края на видеото дядо Коледа предизвиква вашето дете да отвори един пакет, а вътре настолна игра "Аз съм дядо Коледа" и да изиграе всички вкъщи. И ето какво включва нашия уникален коледен пакет. Персонализирано видео от дядо Коледа, изцяло съобразено с информацията, която ти ни даваш. Можеш да добавиш име, постижения, тайни, всичко. Подаряваме ви настолна игра "Аз съм дядо Коледа". Игра, която обединява и малки и големи и носи много смях и веселба. С лесни правила и много смях. 3. 200 плюс коледни игри. PDF файл с празнични загадки, предизвикателства и забавления за малки и големи. И най-вълнуващото, видеото ще предизвика детето ти да отвори подаръка и да създаде семейна традиция. Ще бъде ли видеото достатъчно добро? Да, защото всяко видео се създава с голямо внимание и грижа. От реалистичен глас на дядо Коледа до магичен фон. И всичко е направено, за да впечатли. Ако не ми хареса? Имаш безусловна гаранция за връщане на парите. Ако по някаква причина не ти хареса видеото, връщаме ти парите без да задаваме въпроси. Но не ми се вярва. Не е ли твърде скъпо? Нашия пакет е на стойност по-ниска от вечеря навън, но създава моменти, които остават за цял живот. Ето какво казва един баща, който си поръча видеото. Беше страшно интересно и забавно не само за нея, но и за нас. На удобния ни телевизор, като видя дядо Коледа, а пък и още повече като спомена името и направо забойната беше най-хубавата изненада, която сме им правили. Представи си как детето ти гледа видеото. Очите му блестят от радост. Усмивката му изпълва стаята. А след това играе играта със семейството и всички празнувате заедно. Не чакай! Поръчките се увеличават всеки ден. Кликни сега и поръчай магията, която твоето дете заслужава. Готов ли си да подариш на детето си Коледа, която ще помни за винаги? Магията е само на едно звънче разстояние.